Възможността за работа от вкъщи позволява да правиш баланс между служебни и лични задължения, а 4-дневната работна седмица дава шанс да се разхождаш в планината и да караш колело. Спорта учи на постоянство. Колкото по-постоянен си в спорта, толкова по-добър ставаш. Така е в работата. Аз съм Николай Пенов и съм Lead Staffing Manager в Цилке, България. Винаги съм мечтал да работя в международна компания, в която мога да участвам в стратегията, взимането на решения и да управлявам големи екипи. С много работа през годините и малко късмет се озовах в Цилке. Много съм впечатлен от различните устройства, които Цилке е произвела през годините. Има много в медицинската индустрия, има много в производството, има много в транспортната индустрия и нещо може би интересно, една много специална и много разпространена кафе-машина също е продукт на Цилке. Работя в Цилке повече от 6 месеца, но не се чувствам нов, тъй като колегите ме приеха с топло сърце и бързо успях да вляза в работата. Нещата, които правя на дневна база, са много интересни и сутрин с желание идвам в офиса. Ако трябва да се опиша работата на едно дете, това е все едно аз да решавам кое дете в кой пясъчник да си играе. И винаги трябва да намерим баланс, винаги трябва да намерим компромис. Ако има най-важен урок, който съм научил до момента, то е, че не винаги значи не, а значи по-скоро не сега. Любими места в планината няма да ви кажа, защото са ми тайна. Компанията се интересува да оползотворяваме добре свободното си време и се интересува от нашите хобита. Доста често успявам да изляза с колелото след работа и да се насладя на тези прекрасни гледи. Здравейте. Добър ден. Смятам, че средата в Цилке предразполага да практикуваш хобитата, които искаш и всъщност колегите ти живо се интересуват какво се случва с теб извън работния ти ден, извън офиса. И лично смятам, че това е доста интересно. Както аз се интересувам от хобита на моите колеги, така и те се интересуват от моите. Колегите ми са много цветни, много приятни хора, интелигентни и всеки е със свой собствен характер и всеки е до някаква степен със странно развит. Изпитанията формират мислене и планиране. Както в работата, така и в туризма. Не става само да си сложиш планинските обувки. Върхове се покоряват с подготовка и постоянство. Винаги има по-висок връх за изкачване и по-висока позиция за превземане. Доколко съм готов да покоря по най-високия връх или най-високата позиция, все още не знам.